Al parmigiano, al salami, al pizza ciao, pizza ciao, pizza ciao, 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 la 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 la. Здравейте, прекрасни! Тази вечер ще готвим. Докато готвим, ще ви казвам разни полезни неща. Например, какво е здравословното хранене за мен? Ако може да си вземете нещо от мен, много ще се радвам. Аз обичам да упростявам нещата и тази вечер ще готвим супа топчета, без топчета, по румишки. Това означава, че ще направим по най-възможно лесния и бърз начин. Ще махнем всички стъпки, които не допринасят за вкуса. Ще жертваме малко визията, но вкуса ще е по-добър от оригинала. И аз обичам, когато готвя, да се зареждам с енергия, затова и в началото започна да танцувам, не мога да пея, грам не ми пука, защото много хубаво ме зарежда с енергия. И много често, докато тук си кълцам, справя и почвам. Правя си и муцунки и това много хубаво ме зарежда, зарежда и храната. Аз лично вярвам в това. Това, което вярваме, се предава в целия живот, не само в храната. Сега ще направим абсолютно цялата супа топчета, без топчета, но с по-добър вкус от оригинала, от началото до края. Ето тук съм на пазарово. Ще взема камерата да покажа. Упс, как се снима? Значи, има страшно много лапът, пресен лук, моркови, яйца и кисело мляко за застройка. И това е кайма. Сега ще ви обясня нещо за комбинирането на храната. Това не е най-доброто комбиниране на храна, да съчетаем яйца и мляко и кайма и така нататък. Обаче, аз имам един основен принцип винаги да готвя и да ям това, което искам. Детето днеска пожела супа, не каза каква супа. И аз даже нямах никакво намерение да снимам, просто си казах, ще сготвя супа топчета. После си викам по моя начин без топчета, после викам чакай да я снимам. И всъщност основен принцип при мен е какво ми се яде. И ако на мен ми се яде супа топчета с застройка и с мляко и с яйца, то аз ще ям това. Това в случая е много здравословно за мен, за моята менталност. Просто когато ям каквото ми се яде, ям, чувствам се сита, ям всъщност по-малко. Казвала съм и за това, че когато нещо много ни се яде и го мислим за нездравословно и го избягваме, ядем друга храна, но в крайна сметка не сме нахранени и не се чувстваме добре. Така че винаги яжте каквото искате. И друг основен принцип е да правя най-доброто за ситуацията. Обаче започвам и да готвя, докато ви обяснявам. Взимам си един нож, за да нарежа лука. Аз по принцип не запържвам. Ако запържвате, предлагам ви да сложите лука със съвсем мъничко мазнина на дъното на някаква тенджера и да го заклюпите с капак, по-скоро да се задуши. Когато използвам месо, в случай имам месо в храната, също не добавям мазнина, защото мазнина има в самото месо. Това са мои принципи, споделям. Ако искате ги използвате, започваме от лука. Страшно много зелени, колкото повече зелени слагате в храната си, толкова по-сиди ще се чувствате, толкова по-здрави и толкова по-лесно ще промените навиците си да се храните по-здравословно. Аз имам мелачка в... Малко ще обърна камерата. В мивката и това е едно от най-хубавите неща, които може да се случат. Да не се случат, защото всичко, което е хранително, се смила и директно заминава в канализацията. И е много, много страшно удобно. Препоръчвам да си сложите, ако можете, мелачка на мивката. Измиваме лука. И за здравословното искам да ви кажа нещо. Само да взема камерата по-близо. За да има по-хубав звук. Даже снимам с телефона всъщност, не с камера. Така, за здравословното винаги правя най-добрия избор според ситуацията. Например, в момента се застроя с кисло мляко, което не е от някакви термички, като принцип поръчвам. То е купено от Lidl. Между другото, видеята ми не са спонсорирани, всичко, което споделяме, нещата, които съм купила. Ето това е
киселото мляко от Lidl съдържа мляко и закваска. Лично на мен на вкус страшно много ми харесва. По принцип поръчвам от един сайт Хранкоп се казва и там членуват много ферми и веднъж седмично в сряда доставят всичко, което има в тези ферми. Има най-различни места, има и млечни, и много често поръчвам от там, но че не съм поръчала. Не ми беше удобно, тъй като те доставят на ясен час, в сряда обикновено. Така че взех кисело мляко, каквото според ситуацията в момента смятам за здравословно. За мен здравословно е, когато правя най-добрия избор сега за тази ситуация. Не по принцип какво е... Опс, тук трябва да преместя някакви неща. Не по принцип какво е здравословно, а за тази ситуация, в която се намирам, правя възможно най-добрия избор и това е здравословно. Това правило страшно много ми помага. Вижте колко хубави зелени неща. Сега сме пролет. Снимам това през април. И е изключително важно да подкрепим в момента целия си организъм, черния си дроб, с зелени, които растат през този сезон. Както виждате, имаме много лапът. Той е много-много як, много вкусен. А ще ви дам идея за лапъда. Аз започвам да режа. Обаче е малко шумно и не знам дали ми чувате. Та, за зелените, в случай, че не ги обичате, как може да ги заобичате? Например, когато детето беше малък, той харесваше вкуса на зелените. Обаче, в началото, когато беше малък и му ги пасирах, ги ядеше. Обаче, после като стана малко по-голям, аз реших, всъщност в началото бях решила да не пасирам, честно казано. Обаче той не искаше да яде. Аз разбрах, че не е заради вкуса, а заради това, че има някакви твърдички неща в яденето. И тогава всичко това, което нарежа, сега вижте какво съм нарязала. Взимах нарязаното, слагах го в блендера, наливах вода. Аз имам Витамикс, той е много мощен, но и да не е мощен блендер, ви просто вратнете на максимална степен, докато стане хомогенна смес вода с зелени и няма никакви парченца, супер гладко. И след това го изливах като сос в яденето. Верно, в продължение на 2 години и половина, каквото да сготвях, се изглеждаше по едно такова зелени, какво никакво. Изглеждаше по един и същ начин, малко бля. Обаче, всъщност слагах всякакви зелени и семейството ни се възползваше от това да яде зелени, пасира ги. Ако имате хора, които в семейството ни ядат зелени, започнете с съвсем малко количество спанак, примерно 1-2 листа, сложете само, блендирате ги в блендера с вода, ама да станат на... Абе да станат, да няма никакви парченца. И започвате с съвсем малко количество и изливате в манджата. Примерно с по 1 листо, след месец ще сложите 2 листа, след още месец ще сложите 3 листа, за една година ще направите революция у вас, гарантирам ви. И така както е тръгнало, няма да сготвим скоро, защото аз се обяснявам. В принцип аз готвя много бързо. Рядко стоя в кухнята, половин час ми е много да ви кажа. Ето тенджера ще сготвим. И още нещо, имам още едно правило, докато готвя. Пия обикновено. Аз обичам да пия на гладно. И съм забравила сега да си налия малко винце. Хем си го приготвих. Но покрай снимките забравих. Колкото и да съм... Аз съм доста натурална в момента пред камерата, но искам да знаете, че човек не е много натурален, когато знае, че го наблюдават. Аз случай знам, че ще ме гледате. Значи доста съм натурална, може би на 95%, но винаги нещо му оставя в главата, така че да знаете това за натуралността и спонтанността. Така е, на здраве! Чакай да видя какъв сорт пием. Примитиво, много обичам примитиво между другото. Супер много спадам по италианските вина. Българските по някаква причина спряха да ми понасят. Италианските са супер. Много хубаво. И още нещо за... Вдигам ми енергията докато готвя. Аз ви казах, че е хубаво да готвите весели, щастливи и така нататък. Сега, ето тук ще режа. Мога ли да го обърна да виждате? Цък. Я? Yeah.
Майстано. Да. Аз използвам стъклена дъска, защото мога да слагам пиялната. Дървото е супер, обаче дървото не може да смие пиялната. Тази причина съм взела стъклена, но тя пък за видео не е много удачна, защото вижте какъв шум дига. Може да снимам, ще взема една дървена да снимам с нея. Сега ще сложа съвсем малко зехтин, за да ви покажа как задушавам, ако искам да задуша лука. Но ако има животински продукти, в случая има мляко, има яйца, има месо, според мен няма абсолютно никакъв смисъл да се добавя други мазнини. Още повече, когато работя с клиенти и изготвям менюта, и обикновено ми казвам да готвя без никаква мазнина. Ето ще го направим без мазнина. И после съм се срещала с тях случайно на улицата и нещо се приказваме. Те казват, ей, колко хубаво ще ви даде този съвет, нали, да готвя без мазнина. Нали, никой, и казват, нали, като го кажа на някой, че готвя без мазнина. И всички казват, ей, как готвиш без мазнина? И аз се попитах, всъщност те усещат ли разликата? И тя каза, именно, никой не усеща разликата, че не е запържено. Цък, малко да обърнем така. Много яко. Слагаме го на котлона и ще му сложа малко водичка. Задуши. Честно казано, няма нужда да се задушава, но можем да го сложим директно и с марковите, и с месото, малко да се, да се задушат и с водичка. Така, включваме котлона. Слагам да се задушава и това са морковите, които сега ще обелям с една готина белачка. Може би това мога да наведем малко. Да. Ей, тази белачка. Аз съм ви я показвала и друг път. Значи прави чудеса. Просто е супер мега яка. То моркови лесно се белят. По-трудно се белят меки неща. И така, морковите не има точно сега сезона. Обаче мисля, че ще вървят на тази супа. Освен това, има така из интернет, ще видите в интернет пространството, че ако едете по един морков на ден, ще имате добър хормонален баланс. Те носят много хубави фибри. Аз съм много за яденето на зеленчуци. Просто изключително важно, всяко, ако добавите зеленчуци към всяко хранене, аз сега в момента слагам страшно много, но имайте предвид, че нашите корени са свикнали. Та, ако добавите зеленчуци към всяко хранене, много по-лесно и бързо ще влезете в форма, защото... Упс! Така. Не се развивай сега. Защото зеленчуците... забавят освояването на храната, държат ви това дълго време сити и дават какво? Фибри, витамини и минерали. Зеленчуците, ако са 50% от храната ви, изключително лесно ще бъдете в форма. Се вдигна някакъв страшен шум да ги нарежа с моята стъклена дъска, която, ако някой пита, съм взела от Крео. Ай, така изглежда. Прилича на дърво, ама не. Има си кръченца отдолу да се закрепва. И сега ще нарежа морковите. Да ги бъркаме този лук и направо да сложим и месото. Дали ще можем да се види ето тук. Я сега малко надолу. Така. Сега няма да пускам обсурбатора, че ще стане страшно шум. Но ще сложим и месото. Аз много обичам да слагам всичко заедно и ако не види някой готвач, ще каже, о, не! О, не! Да, ма, ако съм до края, си е същия. Да ви кажа и по-добър. То ще си пусне водичка. Това, между другото, е супа ястие манджа. Моите хора обичат да ядат
гъсти супи. Чакайте си за малко. Не обичат да се хранят с вода. Така че това нека да се задуши. Забравих да ви кажа, че ще сложим рис. Използваме ето този на... Не е реклама на Биоклас. Това е кафяв рис. Още нещо за здравословното хранене, което искам да ви кажа. И сега ще се обърнем нагоре да снимам. Така, по принцип накисвам риза от предната вечер, но тази сутрин детето каза, или от сутринта, но тази сутрин с детето се разбрахме, че иска супа. Аз по някое време през деня изфирясах и не накиснах риза. Така че риза няма да е накиснат. И какво? Правя най-добрия избор в сегашната ситуация. Просто готвя с кафяв рис. Имам и бял. Понякога нямам време, понеже то се готви, трябва да варя цялото ястие около 44. В общи линии, ако има време да се накисне, мога да го варя около 35-40 минути, после да го изключа и то докато е топло, докато стане време за вечеря, ще се раздуе още ориза. Но за да се свари добре такъв ориз, му трябва едно 40 минути, 45 и пак правя най-добрия избор според ситуацията. Аз ще напиша рецептата на екрана, слагам 1 кг кайма, 4 връзки лапът, 3 връзки лук. Мисля да сложа 200-250 грама ориз. То се става като ядене, но ще му направим и сос от 2-3 яйца и ще видя колко кисело мляко. Ще измеря и водата на кантара, за да ви напиша точно рецепта, ако искате да си сготвите точно същото. Това би трябвало да ни е за две хранения. Аз готвя по-големички количества, за да имаме за две хранения. По принцип, според Аюрведа, казва, че не трябва да едем храната предварително сготвена, че трябва да е прясно сготвена, но нали, ако трябва да съм перфектна, трябва да се гръмна. Така че отново правя най-добрия избор. Готвя едно ястие за две хранения. На здраве сега и да нарежем морковите. На здраве! Та за морковите и хормоналния баланс може да проверите. Много забравих как се казва това течение. Има едно течение по храненето на един много известен човек. Не мога да сетя в момента името му. Ако се сетя, ще ви кажа, а той ми страшно много наблягаше на това всеки ден да се едат моркови. Казала съм си, че искам да си купя един уред, с който да си режа всичките зеленчуци и да ги кълцам така на ръка. Обикновено използвам това време, докато кълцам всичко това нещо, да слушам книги, гледам... Може ли сега това да се затегне, да не ми се обръща? Гледам силно казано, слушам подкасти, много обичам на Тим Ферис подкаста, слушам книги и откакто всъщност го правя, съм започнала и така бавничко да кълцам нещата, защото просто ми харесва... Ай, сега ще видите колко бавно го правя. Просто ми харесва да слушам подкасти, да слушам книги, съм започнала по-бавно да готвя, но иначе когато бързам, пускам всичко в кухненския робот и той накълцва за малко да чили ногата. И той накълцва абсолютно всичко. Само че в кухненския робот всичко става една и съща форма. Аз искам да си купя някакъв уред. Това се предстои малко ремонт на кухнята, за да имам място преди да ми слагам всички тия уреди. И сега съм стопирала купуването на уреди известно време. Слагаме морковите. Може би да сложим ориза от самото начало. А това тук защо ми се катурно? Чакайте малко да се изравним камерката. Цък! Спря да се държи. Тук нещо ми се отхлаби. Така, я да сложим ориза, че той най-бавно става и да го засечем като време. Чаша да го измерим. Ето кантарче. Аз не съм свикнала да готвя и да снимам, но постепенно ще стана по-добра. Ето така. И ще сложа 200 грама ориз. Този ориз, между другото, няма камъчета, няма нищо, много е чист. Не трябва да го преглеждам. Не трябва да го измием. М-м,
направих да видя докъде е. Аз винаги гледам, сега ще го върна. Гледам ориза. Цялата къща сега ще трябва да чистя. Добре. Гледам ориза, нали, докъде е в чашата, и за този ориз, за да се свари добре, му трябват 6 такива части вода, този кафяв ориз. Значи трябва да налея 6 части такива вода. Сега вие готвите бял ориз, или ще ви трябва за белия ориз, за да се свари, да няма никакъв сос, ми трябва 3-4 части. За кафявия ориз ми трябва, не ще се вари по-дълго време, но трябва толкова части. Сега ще го сложим да почне да се надува, че най-дълго време отнема той. Сложим една част вода да почне да се надува. И ще добавим и морковите. Сложим водичка. Даже ще му сложим повече. Една част. Две части. Да има каната 3 части. 4 и ще трябва да допълня каната за повече. Сега ще увеличим котлона, за да заври по-бързо. И ще си докълцаме морковите. Така, малко доста силен котлон съм пуснала. Трябва да внимавам да не да ни изкипи след малко, че ми се случва. Ще трябва, мисля да снимаме такива повечко видеа, в които говоря, готвим. И постепенно ще се науча как да го правя. Малко сега тук го затягам. Цък. Така. Добре. Така, здравословното хранене ви казах, че то е различно в всеки един момент, когато правите най-добрия избор, който правите. За момента, за ситуацията, значи се храните здравословно. И най-лесният начин да започнете да се храните здравословно, като започвате да добавите много зеленчуци и зеленолистни към храната си. И имайте предвид, че ако не сте свикнали, изготвите по този начин с много зеленчуци, както аз в момента готвя, може да получите разстройство или запек. Просто крема ви не е свикнал и даже може да получите газове преди това, защото нямате съответните храносмилателни ензими, но тялото се научава. Т.е. ако започнете да редовно да добавяте зеленчуци, може ли да ми се вижда и главата? Или не? Ако започнете редовно да добавяте зеленчуци към храната си, постепенно тялото ви ще се научи да ги храносмила. Ще започне да произвежда съответните ензими. Така че започнете с малки дозички зеленчуци. Ако пък вие или пък вашето семейство изобщо не обичат зеленчуци, казах ви, пасирате ги с вода в блендера, т.е. блендирате ги и добавяте маличко количество, което няма да се усети в голямото количество, и така постепенно ще си възпитате вкусовите рецептори да не усещат тези вкусови и всъщност да ги харесват, не да ги усещат, да ги харесват. Иначе аз не съм фен. Не съм фен да се лъжат хората, да приемат нещо, някаква храна на здраве. Я едно, а парниджаро, а салами, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Да си дигаме енергията и да зареждаме храната. Не съм фен, дължим хората какво дат. Тоест, ако аз знам изрично, че някой не обича нещо, няма да му сложа насила в храната. Тук говоря за случаи, в които хората... Не, че, примерно, имам роднина, която ми яде кисело мляко и тя не го яде от съвсем малка и не понася вкуса, и аз уважавам това, тя просто не понася кисело мляко.
но ако по принцип някой ми яде зеленчуци, то по-скоро не знае как да ги приготвя, не са му поднасани по някакъв хубав начин или са го карали като малък, изяжте зеленчуците и той просто сега като види зеленчуци, може би по навик на сила ги изяжда или пък си казва, сега като съм голям, нали няма да ги ям тия работи. Добре, сега ще измия лапада и после ще спра видеото и ще ви покажа готовата супа за вринали 40 минути. Ето това е лапада. Аз обикновено го топя в ето такава купа. Ех, те пък колко ластичета са сложили. Това е такава купа с много вода. Измивам го. Сега ще ви покажа само няколко листа, как ги обработвам. Само, че няма да го снимам. Жук по подобен начин готвя сърми. Моите сърми почти никога не са завити. Не са в сърмички, обикновено има кайма, има рис, има накълцано зеле. Изключително рядко взимам сърми, просто не е моето. Така, ето го листовка от лапът. Пащам го и започвам да го късам. Ето така, тук държа стеблото и късам надолу. Другия вариант е да го нарежете с ножица. Къде ми е ножицата? Аз имате кухненска ножица, аз имам ножица, която е само за това. И да го хванете и да го накълцате. Ножицата е много за салати, само че тук пропуснах. И след като го направя по този начин, ще ви покажа няколко листа. Между другото, той изглежда страшно много. Ще снимам после целия колко е много, но когато се сложи в ястието, той не става много. После го правя така на купчинки и е така на едричко го нарязвам. Това е което правя. Лапада е изключително полезен сега за пролета. Ако искате да се направите детокс, ще има страшно много рецепти в този пролетен рестарт детокс, който подготвям и с лапад. Не си мислете, че не е вкусен. Даже да си мислите така, ще ви дам много хубави рецепти, в които да го пробвате и да видите колко хубаво и каква е благодат, че го имаме по нашите ширини, защото горе го има диво растящ, може да си го наберете сами, продава се навсякъде и така. Сега спирам видеото, да си накълцам всичко и преди да застроим супата, ще включа да се свари ориза. Тоест 40 минути спираме да се свари ориза и след това заедно ще застроим и ще добавим лапада. Така, чакайте да справя собатора. Ай, това са всичките 5 връзки. Това е огромна купа, която е спрямо мен, колко е голяма. Огромна купа, 5 връзки с лапът. И хрумна ми нещо. Ще ми хрумна да направим, докато чакам да ми се свари още малко риза, една тренировка в кухнята. Обаче, откъде ми хрумна? Ох, чакайте, ще седна на земята и ще си взема това долу с мене. Откъде ми хрумна? Много хора си мислят, че здравословното хранене, здравословният начин на живот е да си перфектен и да правиш абсолютно всичко. С всичките тези клипчета искам да ви покажа, че това не е здравословно. Да си перфектен, да тренираш дълго, да се храниш с някакви разчертани порциики, всичко да ти е перфектно, това не е здравословно. Аз съм била там преди много години, преди 20 години. По-скоро съм била там. Но на 20 няколко години започнах да сега съм на 46. Започнах с тренирането, с храненето. Спомням си веднъж една колежка в офиса отиде да пазарува храна за всички. Аз съм била на 20 няколко години и аз съм ми казала да ми купи кисело мляко с масленост 0,1%, 0.1. И то момичето търсило мася в магазина, имало това. И ми купило кисело мляко с 3,6% масленост. Мале! Аз като и се разсърдих, ма как можа да ми купиш такова мляко? Това не е здравословно.
не е здравословно да можеш да ядеш с каквото в момента разполагаш и не е здравословно толкова да се фиксираш върху храненето и тренировките, че да не можеш да мръднеш на никъде, да си точно в определени рамки и граници. Това не е моето здравословно. Аз обикновено като пусна камерата, се виждам по състояние на косата. И всъщност целта на тия видео е да ви покажа начин на живот, който аз водя, който много ме радва, с който имам страшно много свобода. И виждате как жонглирам с правя най-добрия избор според ситуацията. И не е здравословно да си мисля, т.е. много хора не искат да започнат промяната, защото смятат, че трябва да направят страшно много неща и всичките изведнъж, примерно да започнат да отделят по един час за тренировки. Не! Започнете с 5-10 минути на ден. Даже сега ще направим една кухненска тренировка. Аз съм почехли, кухнята е така. Започнете с 5-10 минути на ден. Изобщо не. Много хора си мислят, че ако започна с 5-10 минутни тренировки, това няма да има ефект. И съответно не правят нищо, защото що да инвестират 10 минути, като то няма да има ефект. Те искат да инвестират количеството време, което ще има ефект и смятат, че това е 1 час. Но понеже не могат да отделят 1 час, изобщо никога не стигат до това да тренират. Искам да ви кажа, че сега тренировката, която ще направим, в момента ще измисля, ще импровизирам. Имам огромен опит, години с тренировките и мога да импровизирам тренировка за цялото тяло във всякаква ситуация, включително без уреди или с каквото имам подръчни материали, с тухли, с бутилки, с вода, с всичко съм тренирала, с препарати за пране. И тук хващаш това препарат, виж каква хубава гиричка е. Има дръжка, идеален е. Колко хубаво да си в кухнята. Та няма нужда хора да сте идеални. Ако искате да започнете промяна, просто си кажете, ще отделям 10 минути на ден. Примерно 5 минути ще готвя, 5 минути ще тренирам. И това е. И ще имате промяна. Спомням си, когато направих за първи път концепция в България. Аз не знам дали, може би по света има, нямам представа. Тренировки по 7 минути. Програмата се казва и днес тренирах. Един вид, това е за хора, които не обичат да тренират или нямат време да тренират или по някаква причина да тренират и си казват, ей, днес тренирах. И тази програма, смири се малко на изгоряло, чакайте да ви го остава. Не е изгоряло, спряла съм абсорбатора и затова имам миризми. Тази програма я създадох за хора, които по някаква причина не искат, не могат да тренират. И когато я направих и обявих, аз, когато ще правя нещо, го обявявам, примерно във Facebook, в Instagram. И хората започнаха, разбира се, хейтери има навсякъде. Ха-ха-ха, какво ще постигнат за 7 минути? Руми, гледай какви ги мисли. Разбира се, нахейтиха си ме. Аз си казах, този е моя път, аз знам какво правя. И в крайна сметка с тази програма много хора в моето онлайн фитнес студио постигнаха страхотни резултати. Там е програмата, там в моето фитнес студио, онлайн фитнес студио са всички мои програми и хубавото е, че всичко е на запис и не е на живо. Много често ме питат, не водиш ли тренировки на живо? Ми не вода на живо, то не е удобно. Може да направя тренировка на живо някой път, нали, да се срещнем всички да тренираме, ама е така загъдел, нали, за вкус. Но иначе не е удобно. Аз искам да тренирам в 9 и в 8 и 10, то не в 4 и 10, като ти заспи детето, докато готвиш, просто си пускаш тренировката на запис и си тренираш. За мен лично тренировка в удобно за мен време, да не се съобразявам с никой, е супер мега яко. И когато много хора започнаха да постигат резултати с... Тя и днес тренирах, има два варианта, 7 минути и 13 минути вариант. Един ден може да тренираш с 7 минутния, а другия ден на другия ден с 13 минутния вариант. И като започнаха да валят след месец-два писма, постигнах и това си, талията ми така, бедрата ми така, ханша ми така, по-силна съм, мога да изкачвам стълбите, бягам след автобуса, мога да нося детето, детската количка, не знам си какво, Руми, благодаря ти. И аз казах, супер! Вече имаме и доказателство, нали? Защото в началото само аз си вярвах в нещата. Така че не е нужно да сте перфектни, за да започне да тренирате. Просто кажете, ще тренирам 5 минути на ден и това е. Имам още една програма в студиото, която е с кратки тренировки. Казва се No Last. И всъщност тя е на модулен принцип. Първия модул е 10 минути
и можеш да тренираш само с него и да приключиш. И натоварва абсолютно цялото тяло. Сега ще направим една тренировка за цялото тяло, която сега ще измисля тренировка, която е по-скоро начинаещи към леко напреднали, не е много хард, докато в онлайн фитнес студиото ми има за начинаещи, за напреднали, супер напреднали, три нива на трудност има, така че за независимо, даже някои от програми са толкова тежки, че са ми казвали, че са за подготовка за специалните части. От друга страна пък имам и нали, супер готини леки неща. И, не се, и още една грешка, която допускат всички хора, които тренират, мислят си, че по-тежките, по-трудните тренировки са по-ефективни. Не, не, не е така, хора. А когато си начинаеш, тренировките за начинаещи са ти трудни. Ти всъщност не можеш да направиш тренировките за напреднали и за супер напреднали по просто причина, че те са ти невъзможни. Те са ти абсолютно невъзможни. Просто маркираш движението. Или трябва да направиш нещо, но ти не можеш да направиш цялото и нещо маркираш, нещо мърдаш и това е неефективно за теб. Обаче, ако правиш тренировките за начинаещи, те са ти трудни, това е точното натоварване за теб. Това е. Трябва да ти е трудно и няма значение дали ти е трудно с начинаещи, напреднали и супер напреднали. Ако ти е трудно, значи те развива и значи работи за теб. В интересна истина не е нужно да се размазваме винаги на пода, за да е ефективно. И така, айде да направим една тренировка. Леко ще се разгреем. Казва се разгряване, а не загряване. Ние не сме котлон да загряваме. Ние разгряваме. Какво съм се разгърдила тук? Така, това ми е екипа между другото от днеска. И така, разгряваме всички стави, развъртим главата. Айде, раменете назад, напред, лактите, вижте как ги въртя. И на другата посока, китки, наклон страни. И на другата страна, кръста в едната посока, кръста в другата посока. Безобедрена става. Малко ще мърдам камерата. Въртим крака назад. И напред. Може да се хванеш аз, както съм се хванала за плота. Айде да подигнем страни. Може свит, че е по-лесничко. Даже с пантофи съм. И другия крак въртим назад. Хубаво да разгряваме ставите. Много бързо ще ги минам. Хайде крак страни. Може и да е свит. И коленете. Цък. А, и коша сам влезе в кадър. Въртим това колене и глезени разгряваме. И на другата страна. И хайде сега, това е глезените разгряваме, няма нужда да се дигаш толкова крака, просто мога да не влиза в камерата и го дигам. В двете посоки въртим. И да видя, сега сме на 9 минути видео. Хайде, започваме тренировката с клекове, ще викам малко. Когато клякаш, буташ с ханша назад, а не с коленете напред. Не е верно, не е верно, не е правилно, ханша назад. Хайде, клякаме. Може да се хванеш за плота. И по панталфи. Супер! Сега на плота правим лицеви опори, като ръцете не са в страни. Виж къде са ми лактите. Не, не е правилно. Хоп, назад ги даваме и надолу. И се избутваме. И избутваме се. Вдишаш, издишаш. Вдишаш, издишаш. И така се подготовка. И сега подигаш крак назад. Надявам се, че няма да перна някой шкаф. Повдигаме крак. Тук да няма чупка в кръста. Ако имаш и такава чупка, ще заболи кръста. Наведи се надолу. Супер! Това може да се оправиш утре, между другото, докато си правиш кафе. Другия крак, да няма чупка в кръста. Наведи се надолу. Добре. Сега ще дадем ръцете така. И ще събираме лопатките зад нас. Назад. Ръцете отиват ето така назад. Раменете не са тук нагоре. Не са нагоре, а са надолу. И даваме назад, така че съберем лопатките. Хайде сега малко напади. Заставаме по този начин и не с коляното напред напад. Не е правилно. А слизаме право надолу и коляното остава надглезена. И се избутваме от петата на предния крак. Избутваме се. Избутваме се. И смяляме краката. И право надолу. Коляното да не отива напред. Така, не е правилно. Супер. Дай малко енергията.
Това песничка беше днеска. Пармиджано, салами, пица чао, пица чао, пица чао, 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 ля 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 ля. Ето виж, 2 минутки тренировка. Нищо работа. Можеш сутрин, докато си правиш кафето, да направиш примерно 2 пъти, 3 пъти и ще се развижиш. Може да направиш сутрин с кафето 2 минути. Вечерта, докато готвиш, 2 минути. Още веднъж през деня 2 минути. Ето ти 6 минути тренировка. И няма нужда да си перфектна. Ако някой ти каже, че трябва да ходиш по 1 час на фитнес и ти се смее ха-ха-ха-ха, ти си кажи, ми добре, това е неговото мнение. Моето мнение е друго. Освен това имаш доказателство мен и всички момичета, които тренират с мен от страшно много години, че кратките ефективни тренировки работят. Аз сама да тренирам най-често около 20 минути на ден. Това е тренировката. Преди това разгрявам 5-10 минути и разтягам 5 минути, като аз разгрявам малко по-дълго. В интересна истината, нали, съм и на 46 и това ми е професия. И в крайна сметка тялото ми, нали, гледам да е в добра форма, гледам да разгрявам по-дълго, да го предпазвам от травмата. Това е целта на разгряването. Така че аз разгрявам доста по-дълго, но в програмите, които снимам, обикновено разгряването е 5 минутки, в по-кратките програми разгряваме по минута и половина, две. Ами това е, след малко ще е готов ориза, ще разстройваме и ще сложим зеленините. Ето това е супата, не застроена, без зеленините. Още даже, ето вижте, тук има нещо като топче. Направо си е супа топчето това. Обаче забравих да изложа сол. Аз използвам хималайска, която още че не е йодирана, ще сложа 2 кафени лъжички. Количеството не е много пълни, количеството е голямо на супата. Ние не ядем много солено и ще разбъркам. Направо си има топчета. Направо си истинска супа топчета. Минем камерата. И ще сложим зелените. Аз така, може ли да се наведеш надолу да снимаш шупата? Така. Сега малко ще увелича котлона. И гледайте тази голяма зеления, как в началото няма да се побира и после ще изчезне и няма да има никой. Е, много увелича котлона. Лепичко, лепичко надолу. Зелениите ги слагам на края, за да може да са възможно най-малко термично преработени. Те изглеждат много, но не са. В крайна сметка сложих 6 части вода и когато на слаб огън покри риза, остана и малко вода. Но моите супи са много гъсти. Супоманчи. Супоястия. Просто усещам как ще стане мега-мега вкусно. Така, докато се абсорбира зеленината, ще си направим застройка. Сега ще сложим капак и тя ще се абсорбира. Ето тук вече започна да потъмнява и да се абсорбира. Сега ще направим застройката, но дали да не се преместим ето тук, на другия плод. Така, я слез по-надолу, тък-тък-тък-тък, супер! Така, тук съм измерила 300 грама кисело мляко. Може ли по-така някак? Може би да го дигнем малко, а? Така, и да го наклоним. Идеал Петров! И сега тези яйца са едни мънички, ще сложим 3. Там бе добре да ги измия. Така че тега ще свършим тази рамка. Може някой да дойде да изчисти кухнята, но обичам да готвя.
Обаче чистенето след това, човек, не е моето. Много обичам да ми е чисто и подредено. Обаче някой друг да го прави. И мечтата ни е аз да си готвам и след мене някой да чисти. Така. Жута мелачката на мивката мели даже яйцата. Много удобно. И сега тук ще го разбъркаме. За подправки на супа ястието сложих само сол, тъй като има много лук, много зелени, моркови, те си дават вкус и мисля, че няма нужда от нищо друго. Та бъркалка много яка, много лесно разбива. Ало! Мисля, че влезе в... Ето къде киселото мляко и взе да пръска и аз реших, че влезе вътре, ама не е до него. И да не се замърси с сурово яйце. Така, сега ще застройваме. Ето тук. Аз хвърлям навсякъде кърпи. Така, ядем сега какво останало тук. Тук работата е завряла. Да си вземем един черпак. Долу зеленийките са започнали да стават тъмнички. Малко ще разбъркаме. Може малко вода иска супата още. Да, още малко вода ще изложа. Шест части и половина стават. Малко ще увелича котлона да заври. Аз не съм професионален готвач. Изобщо не съм. Обаче ви гарантирам, че това, въпреки че може да изглежда много зелено сега, всъщност това е много вкусно. Ама лайк много. Супер! Още малко трябва да поврат зеленийките. Може би ще лея още половин час вода, половин час вода, за да станат 7 части. Сега ще го оставя да заври и после ще го застроим пак. Заедно. И така, супата заврявам. Ето как изглежда. И сега ще я застроим. Ако са се объртяли едни зеленики, взимам малко от соса и го наливам при млякото и яйцата, класически както се темперира за стройка. Макар че, не кажа, тази супа става много вкусна, ако директно се изсипе за стройката вътре и малко се пресече. Мисля, че ще стане... Аз съм я правила, не мисля, ми съм я правила по този начин. Тя не става много пресечена, но става хубава. Темперирам по-малко. Малко съм увеличила котлона, за да може сега като налея за стройката, бързичко да се стопи. По принцип е хубаво да се готви на бавен огън, на ниска температура. По-здравословно е. Ето налях я. И сега ще имаме класически бял цвят на супата. Сега си готвя с доста зелени, нали? И не е нужно да я правите. Може да се още половин връзка, няколко лестенца. И просто си свикнали и обичаме лапът. А, вижте, тук има кюфтенца. Топчета. Опс. Гъма на топче. Оп. Ето това ще ми е топчето за супата. Е, имам едно топче, дето ме. И това всъщност е супата, която сготвихме с вас. Сега ще намаля съвсем лекичко на лека температура, да клокне малко, за да може да се сварят яйцата. Все пак не ги знам какви са, що са. И, опс, стои камера.
и да ви кажа няколко финални думи. Може ли да застанеш на едно място? Ами това е. Радвам се, потренирахме. Поговорихме си какво е здравословно, какво не е здравословно. Това са моите разбирания, това, което в повече от 20 години съм стигнала така като изводи, минавайки през много крайности, през всички диети, които може да се сетите. И съм намерила така баланса в живота, в който да се чувствам добре, да не се налага да, примерно като излязам в заведение, съм била, хора била съм във варианта, може ли това да му го направите без това, без това, с така, да не го пършете, да не го направите или как си. Направо съм била кошмара на сервичора и на готвача в заведение, ама кошмара съм била. Била съм на безглутеново, без яйца, без млечни, без царевица, без соя хранене много дълго време. Кошмара бях на всички. В някои други видеа ще ви кажа как, за здравословни причини бях на такива видове хранене. Мисля, че съм здрава. Някой ден, може би, ще отида да си направя финални изследвания за... Имах диагноза Хашимото, заради която всъщност почна цялото това търсене на здравословни неща, промяна на начин на живот. И винаги съм казала, че съм много благодарна на моята диагноза, защото всъщност ми отвори така прозорец към един нов свят. И така да е, понякога, когато ни се случва нещо, което си мислим, че е лошо, то всъщност идва за добро, ама докато дойде доброто, нали, аз самата много често губя вяра. И е много важно от нещата, в които вярваме. Защото това, в което вярваме, това ни се случва. Ако вярваш, че една храна е нездравословна, да, тя ти се отразява зле. Ако вярваш, че ти действа добре, тя ти се отразява добре. И сега тук някой ще каже, ами иначе да нагъвам чипси там, някакви пакетирани храни. Ами да, ако вярваш, че това е здравословно за теб, вероятно ще ти се отрази здравословно. Въпросът е, че повечето хора не вярват. Това е една съвсем различна тема за осъзнаването, за съзнанието, за плацебо ефекта, която ще отворя някой друг ден. Но въпросът е, че съвременният човек не вярва, че това е здравословно. Даже и да казваш, че вярваш, почти съм сигурна, че не вярваш. Така че по-добре не яш тези храни, защото общото ни колективно съзнание през последните години му е набивано, че от пакетираните храни не са здравословни. Само да намаля малко. Че шоколада е вреден и така нататък. И колективното ни съзнание много ни се отразява. Трябва да направя една обща тема за това. Ако ти харесва моите видеа, абонирай се, ще готвим още заедно, ще тренираме заедно, ще ви разказвам кое е здравословно, кое не е, как съм намерила, не знам дали думата е баланс, но съм намерила моето нещо за здравословно, което ме центрира и което ме прави щастлива и ми прави живота лесен и имам радост в живота. Радост, радост, това според мен е, ние сме се родили на земята, за да се радваме, не да страдаме. Много често хората страдат, ами това е от мен. Абонирай се за канала ми. Ако имаш въпроси, много ще се радвам да ми ги зададеш, да направя видео по тях. Чао! Вкусна ли е? Да. Нето, това е супата. Аз още не съм гладна от обилния закуска обяд, който направих днеска.